Аз съм Христо Стайков от Мега Варна и участвам за трета година в панаира на знанието и иновациите. Проектът, с който съм тук тази година, е разписване на алгебрични изрази с таблет. Основното приложение на моя проект е, че твърдя, че съм създала алгоритъм за създаване на неравенства, които нямат алгебричен подход за решаването си, а могат да се решават само по геометричен начин. Казвам се Никола Балтов, уча в математическата гимназия в град Пловдив и проект, който представяме е случайни разходки в Z. Задача, която разглежда проекта, която ние решаваме в проекта, е ако имаме играч, който играе игра, като на всеки ход печели по 1 лев или губи 1 лев, с каква вероятност или ще загуби всичките си пари, или ще спечели всички. Проектът, който разработваме, е свързан с подобряването на комуникационните умения на хората, тъй като, както знаете, те са от съществено значение да се представяме добре на социални ситуации, като интервюта за работа, интервюта за университети. Аз съм Петър Гайдаров от ОМГ Академик Кирил Попов в Пловдив и участвам вече за трета година на панаира на иновациите. Проектът ми в момента се занимава с разглеждане на вектор паркиращи функции, проблем поставен през 1966 година, който включва паркиране.